Очакваме с радост да дойде на всички нас и да представи своите обичаи групата от село Пилен, община Карлово. На главите носят купол от цветя, вещаещи богата реколта от маслодайната роза, която е основен поминък на населението. Кукерите изнасят пролетта, която благослови и пожелава плодородна година. Около тях жени играят хоро и пеят характерни за този ден песни. През 2007 година кукерският състав е удостоен със сертификат и първа категория от Международната организация за народно изкуство ЮНЕСКО и стана един от 10-те представители кукерски състава на България, удостоен от българското общество по фолклор. Житата по класовете, както са китни сорати, тъй да тъдъвтихат градини, градини, с гил трендафили, нашата долина розова, както е пълна на сеяча крината, тъй да е сита годината, от едно зърно хиляда. Хей, стопани, останете и на работа се заловете. Thank you.
три кугери от село Климен. Община Карлово, заповядайте, получавате грамота за участие от нашия фестивал и плакет лично от кмета на община Симитли, господин Апостол Апостолов. Силни аплодисменти за това невероятно представяне на тези прекрасни хора.